Здравейте, хора, сега. Ще кажете, този пък какъв е поредния гуру и така нататък, дрън. Така, сега. Аз не съм гуру. Както вече съм казал в предни постове и в предни видеа. Аз съм човек, който иска да ви даде максимална стойност с нещата, които прави. Да, съгласен съм, че не мога да угодя на всички, че не мога да помогна на всички, но поне на тези, които мога да помогна, бих се радвал да го направя с огромно желание и с огромна любов от сърцето си. Така че, ако искате да ви помогна, нека направим така. Пишете ми налично или ми се обадете, да се запазим един предварителен разговор, да поговорим малко, да се опознаем и да видим дали аз мога да ви помогна и да ви бъда полезен с системата си или с съдържанието си, което правя и така нататък. Просто ми пишете в коментари готов съм и пишете налично и ми се обадете на посочения телефон в Инстаграм. Няма значение. Така иначе пак ще ви отговоря.